Здравейте! Много се радвам да ви видя. Днес съм дошъл тук, за да ви разкажа няколко неща за Avengers. Извинявам се изключително много, че се налага да правя такова предаване. Просто Avengers не са достатъчно познати в България и българското интернет пространство има нужда от такова нещо. И явно аз съм човека, който трябва да го направи. Това са неща, които се подразбират. Надявам се да ми простят хората, които вече ги знаят. Виждам се един ден с една приятелка и започвам да й говоря аз за отмъстителите, за комикси, някакви чудесни неща. И тя ме гледа едно такова и постепенно виждам, че в погледа й се заражда нещо мъдро и тя казва: да бе, знам ги тези отмъстители, The Expendables 2, ето в България го снимаха. Потръпнах. Мисъл, приятелка ми, интелигентно момиче, но потръпнах. Не може да се издържа нещо такова. Отмъстителите са Iron Man, Тор и Хълк, и Black Widow, и Капитан Америка. И за тях трябва да се разкаже много. Това са хора, вече ви представени от други филми, от лентите на Marvel Studios. Може би някои от вас не знаят кои са точно, не знаят кой от коя лента ще се завърне в Avengers. Това е целта на моето предаване. Ще ви обясня се. Ето сега, в този момент. Първият филм от Avengers поредицата и като хронология, и като дата на излизане от Marvel Studios е Iron Man. Той ни представя най-много герои от цялата поредица. Цели 5. Това са Iron Man, Тони Старк, Робърт Дауни Джуниор, всички го обичате, не се и съмнявам. Гуинет Палтроу, най-добрата актриса, най-готината мацка от всичките мацки на Avengers, ще стигне и до Натали Портман там. Следва Джарвис, компютъра на Iron Man, който може би не ви е много познат, но това е гласа, а този актьор с гласа сте го виждали, той беше шизофреничното видение на главния герой в Красив ум. Освен това имаме агент Кълсън, впечатляващ персонаж, оригинален за Marvel Studios, не присъства в комиксите. И последния, петия, точно така Ник Фюри. Той се появява само след надписите и все пак това е напълно достатъчно за да неговото гениално камео и да отвори цялата Avengers линия с феноменалната реплика Have you heard about the Avengers Initiative? Продължаваме с втория филм от поредицата, The Incredible Hulk. Така, отново казвам втори по дата на излизане по хронология не, защото последната сцена в Hulk е най-последна в цялата хронология на Marvel филмите. Той интродюсва само един персонаж. Хълк! Подявалите! В смисъл, доста е зле. Филма е най-тъп и е най-ненужен за цялата Avengers линия, което го прави доста пропускваем. Е думата, която търсех. И така, освен че интродюсва само един персонаж, дори няма да е същия актьор в Avengers. Всички знаете добре, Едуард Нортън, надявам се знаете добре, Едуард Нортън напуска негово място, идва Марк Ръфало. Чета аз в интернет, влизам си в разни клипчета за Avengers и чета: не, Нортън, не, къде е Нортън, искам Нортън. Вижте какво, Нортън е тиквеник, той не може да работи в екип, той е нагъл и егоистичен. Къш, ръшва се от Avengers. Единственото хубаво в този филм е най-финалната сцена, когато участва кой? Робърт Дауни Джуниор! Точно така. Той беше много як и тази сцена направи филма. Тя тотално направи филма. Беше много спорно дали въобще ще го включва в Marvel хронологията, но все пак тази сцена беше нужна. Те наблегнаха още веднъж в нея. В Blu-ray DVD изданието на Тор има едно допълнително филмче с агент Кълсън, който говори за това как е пратил Робърт Дауни Джуниор и де факто отново се свързва тази сцена, отново се свързва Хълк линията. Тоест да, хронологията продължава, просто актьор е друг. Това няма никакво значение. Марк Ръфъл е много по-талантлив актьор. Добре, не по-талантлив, по-готин, хайде! Важното е, че е готин. И че в различните комикси различни художници рисуват хората по различен начин. Така че това не е проблем. Останете след рекламите, за да чуете за останалите Avengers филми.